съм Александър Терзиев от Варна и мнението ми за турските сериали и какво може да научим от тях е, според мен, много голям патриотизъм в тези сериали, знамена и култура се преплитат в тези сериали, според мен. Какви знамена? Турските е много ясно. А има ли какво да научи един човек, обикновен гражданин? Да, от патриотизма на тази държава, защото като погледнем само Истанбул, целият Истанбул е в знамена. Учат портрети на Ататюрк, трябва така да е във всеки български град, знамена, портрети на Васил Левски, на Христо Ботев и така. А ти лично гледаш ли ги? Да. Редовно ли? Ми листопад редовно. Трябва ли толкова много турски сериали да се излъчват в България или трябва да има някаква селекция според теб? Сега са те на мода, както бяха колумбийските сериали, сега са те ще минат една година. Благодаря ти.